Ние се прекланяме пред тези наши предци, върнали България в лоното на Европа, заявили европейската принадлежност на българската нация. Откривам тържествения митинг по повод 132-та годишнина от славната априлска епопея. Приятно ми да ви съобщя, че да сведат глава пред подвига на априлци сред нас са вице-премиерът и министърът на външните работи Ивайло Калфин, областният управител на област Пловдив Тодор Петков, кметът на община Карлово инженер Найден Найденов, народният представител от 40-то Народно събрание на Република България Пламен Славов, заместник министърът на образованието и науката Кирчо Атанасов, началникът на регионалния инспекторат по образование Александър Буздрев, заместник кметове на община Карлово, общински съветници и кметове от община Карлово и съседни общини. Предоставям думата за слово на господин Ивайло Калфин. Благодаря ви, уважаема госпожо кмет на Клисура, уважаеми господин кмет на община Карлово, уважаеми господин областен управител, господа депутати, заместник министри, скъпи жители на Клисура, гости на Клисура. Днес ние всички сме тук, за да се поклоним пред подвига на нашите предци, на вашите деди, тук в Клисура. На хората, които предизвикаха, които направиха възможна свободата на България. Когато в началото на създаването на революционни комитети тук идва Левски, по-късно и Ангел Кънчев, те тук намират една от най-плодотворните почви за подготовка на въстанието. Тук те, между балканджиите, намират едни от хората, които са най-готови да тръгнат и да защитат свободата на страната си. Не случайно първите комитети са създадени тук. Не случайно тук, още в Павурджиевия хан, интелигенцията, елита, жителите на Клисура, всички са били ангажирани в подготовката на въстанието. Не случайно надали имало клисурчанин, който да е стоял на страна от тази подготовка. Всеки е помагал с каквото може. С подготовка на оръжие, с подготовка на храна, с подготовка на боеприпаси, с ушиване на знамената. Всеки се е готвил да участва в свободата, в постигането на свободата след 5 вековно робство. Това, което клисурци са направили, постави действително България на картата на Европа и на картата на света. Днес априлското въстание е подвиг, пред който се прекланя цялата ни страна. Но преди 130 години, преди 132 години, априлското въстание е било знака, който е показал на света, че тук живее един свободолюбив, силен народ, който няма да търпи повече робство, който е готов да даде всичко, дори живота си, за да постигне свободата. Някои още тогава са описвали априлското въстание като подвиг, други са го поописвали като трагичен провал на националното движение. Вярното е, че без априлското въстание ние нямаше да имаме свободата. Вярното е, че след априлското въстание погледа на целия свят се насочи към България. Световни творци, като Виктор Юго, Гладстон, Макграхан, Достоевски, от Европа чак до Индия, медиите, пресата са пишели за България. За тази малка страна, за която някои за пръв път са чували името. И те са пишели за България и за този народ, който е готов да даде най-скъпото, но да постигне свободата си.